Чудили ли сте се някога какво отличава ултрауспешните от останалите от нас? Не, това не е просто упорита работа или късмет. Това са тайни, които пазят скрити от света. Днес ще ги разкрием. Техните скрити стратегии, неочаквани навици и няколко по-мрачни истини, които те не искат да знаете. Стойте спокойно, защото това, което ще чуете, може да промени начина, по който виждате елита завинаги. Нека започнем с мита за работата в екип. Винаги ни казват, че работата в екип е ключът към успеха, но не е толкова просто. Успешните мъже и жени не просто създават екипи, те създават съюзи. Те изграждат дългосрочни, неразрушими връзки с немного, но с точните хора. Те намират съмишленици, които са им полезни в дългосрочен план и инвестират в тези взаимоотношения. Успешните не се интересуват кой е известен или силен сега. Те се фокусират върху това, кой ще им помогне по пътя. Често тези съюзи, направени с сделки под масата, обикновеният човек не вижда това. Ние виждаме щастливите усмивки по лицата на успешните. Но за тези усмивки често има мрежа от тиха лоялност, дълбоки услуги и тайни. След това е мисленето за парите. Успешните хора не просто спестяват пари. Те мислят за това като за нещо, което трябва да се контролира. Те виждат парите като инструмент за боравене, а не като нещо, което да трупат. Чудили ли сте се защо някои от най-богатите хора в света изглеждат сякаш не харчат много? Ето защо. Те разбират, че парите имат нужда от стратегия, а не просто бюджет. Те инвестират агресивно, поемат пресметнати рискове и понякога дори правят финансови жертви, за да продължат напред. Вероятно сте ги чували да казват неща като «никога не се тревожа за пари» или «това е само хартия». Тази увереност не е късмет, това е стратегия. Когато ги видите да харчат свободно за неща като пътуване, образование или нови начинания, помнете, това е пресметнат риск, а не импулс. И така, изненадан ли си? Шокиран? Може би малко разочарован? Истината е, че успехът не винаги е толкова бляскав, колкото изглежда. Зад лъскавите усмивки и богатството има по-тъмна страна. Животна стратегия, жертви и тайни. Следващия път, когато се изкушите да преследвате нечия друга дефиниция за успех, помнете, реалната цена, която плащат, може да е повече, отколкото сте готови да дадете. Често виждаме успели хора да дават щедро за благотворителност, нали? На това се гледа като на благородно нещо. Но какво, ако ви кажа, не винаги е толкова безкорисно, колкото изглежда. Много успешни хора даряват, за да спечелят влияние, да изградят репутацията си, а понякога и като стратегическо данъчно облекчение. Точно така, благотворителността често се отвоява като бизнес ход. Те не говорят за това, но голям процент от даренията са внимателно изчислени ходове, за да поддържат общественото възприятие положително и да поддържат финансови ползи. Те започват да изглеждат като герои, но зад кулисите те играят различна игра. Още една голяма тайна. Контрол. Успешните хора са маняци на контрола. Те не просто делегират задачи и релаксират с питие в ръка. Не. Те са обсесивно въвлечени в всичко, което има значение за тях. Те държат желязна хватка върху проектите си, постоянно проверяват екипа си и имат последната дума за всяко малко решение. А това често може да доведе до напрежение, прегаряне и дори параноя. Насаме може дори да признаят, че се страхуват да не загубят контрол. Те знаят, че една грешка, един небрежен избор може да рискува всичко, което са изградили. Тази мания за контрол ги държи постоянно на ръба, но за тях това е цена, която са готови да платят. В наши дни слушаме толкова много за грижата за себе си, здравето, но ето нещо, което може да ви изненада. За успешните хора, грижата за себе си не означава само да се чувстват добре. Това им е нужно за ефективност. Да, тези сутрешни процедури и ежедневни утвърждения. Те не са само за вътрешен мир. Те са оръжия за производителност. И ето тайната. Те са безмилостни към това. Те ще пропуснат семейни събирания, ще игнорират телефонни обаждания, дори ще се изолират всичко, което пречи на фокуса им. Те не практикуват самообслужване за баланс. Те го практикуват, за да останат остри, да запазят предимството си и да поддържат контрол. И да, понякога това струва много. Връзки, приятелства, дори психическото им здраве. За тях успехът си струва жертвата. В наши дни слушаме толкова много за грижата за себе си, здравето, но ето нещо, което може да ви изненада. За успешните хора, грижата за себе си не означава само да се чувстват добре. Това им е нужно за ефективност. Да, тези сутрешни процедури и ежедневни утвърждения. Те не са само за вътрешен мир.
Те са оръжия за производителност. И ето тайната. Те са безмилостни към това. Те ще пропуснат семейни събирания, ще игнорират телефонни обаждания, дори ще се изолират всичко, което пречи на фокуса им. Те не практикуват самообслужване за баланс. Те го практикуват, за да останат остри, да запазят предимството си и да поддържат контрол. И да, понякога това струва много. Връзки, приятелства, дори психическото им здраве. За тях успехът си струва жертвата.